Колега Иванов. Да, докторе, какво става? Става това, че трябва време за годишни профилактични прегледи. Нека да видим моя по списък първия. Това е само секундичка. Цочев да се яви на преглед. Моля да се обадите на Чушкаров. Звъните също и на Драгалевски. Добре. Че не се знае след тия празници дали не са надали тия хора. Ще звъннете и на Каракалпаков. Сега, кабинета ми е изместен в драматичен театър Стоян Бъчкваров в град Варна. Да. Запомнихте ли? Да. Повторете, моля. Така, ще звънете също и на Райна. Райна е пряко свързана с Драгалевски. Да. Ще звънете също и на Амалия. Но хазайката не дайте да звъните за преглед, защото хазяйката имам да й давам пари за това найема. И тя ме търси. Ще звънете на един евреин. Не се чудете какво да правите на 9 януари. А елате да гледате представлението. Добре. Режисьор е Стоян Радев. Хубаво ли е представлението, колега? Да. Много ли е хубаво? Да. Кажи го на хората. Много е хубаво. Само това ли ще кажеш? Да. Добре.